искам да ви представя моя пациент, ще го наречем Красимир. Той прие, и за което много му благодаря, да представи своята история, която се надяваме да бъде поучителна за други наши пациенти. И се надяваме също така да заостри вниманието към един немалък проблем, какъвто е затлъстяването. Както е известно, затлъстяването много често е обект на стигма и много често се счита, че се дължи просто на липса на воля у човека, който е с затлъстяване. И разбира се, ние лесно можем да кажем, спри да ядеш, ще се оправиш, но нещата не стоят точно така. Така че ние решихме да поговорим за пътя, който моя пациент мина. Мога от сега да кажа, че всъщност този път е много успешен, защото за около година той свали 58 кг от теглото си. Като също така предварително искам да кажа, че това е човек, който не е стандартният пациент с неправилно житейско поведение, от типа пие много големи количества алкохол, пуши цигари. Напротив, той никога не го е правил и всъщност е ограничил този тип вредни фактори за своето здраве и въпреки това, когато преди една година дойде тук, той беше с много високо кръвно налягане и разбира се с много високо тегло. Така в рамките на шегата ще кажа, че малко се тревожих за столовете в кабинета, защото наистина килограмите бяха 198 кг. Ехокардиографията е едно от най-важните изследвания в кардиологията, особено полезно при пациенти с наднормено тегло, тъй като, както много добре знаем, наднормено тегло е рисков фактор за ишемична болест на сърцето и бързи сърдечно-съдови инциденти. Ехокардиографията при тези пациенти ни показва не само структура, големина, контрактилна функция, но и работа на самото сърце. Не само оценка на левокамерна хипертрофия, но така и оценка на клапен апарат, наличие на перикарден излив и като цяло една оценка на обеми и на функция. В момента това е един от начините да се види сърдечния мускул апикално. При този пациент това, което прави впечатление поради наднорменото тегло, самите обеми са горногранични, т.е. обемите на сърдечните кухини, както и тъй като пациента страда от една дългогодишна артериална хипертония, имаме задебеляване на стените, на техните размери, така наречената левокамерна хипертрофия, което е напълно нормален феномен или по-скоро следствие от повишеното артериално налягане през годините. Иначе като цяло при него контрактилната функция е много добра, клапният апарат работи много добре, нямаме инсуфициенции или пропускане на клапи, нямаме стеснение, няма перикарден излив. Една, бих казал, добра ехокардиография за състоянието му и за годините. При този тип болни ние много често се фокусираме само върху медикаментозната терапия, която е есенциална, но има едно друго нещо, което често се изпуска и това е самите съвети или така наречен, както ние му казваме, хигиенно-диетичен режим. Т.е. пациента какво трябва да прави вкъщи. Контрол на рисковите фактори, контрол на холестерола, контрол на кръвното налягане, контрол на кръвна захар, отслабване. Ако пациента е пушач, преустановява категорично пушенето, съответно ако приема алкохол, преустановява и приема на алкохол. Това е много важно, за да му помогне не само за да намали сърдечно-съдовия риск, но и за да отслабва още. При пациентите на нормално тегло, знаем, алкохол е калоричен, за седналия начин на живот не се препоръчва, така че тези съвети са много важни и не трябва да се подценяват. Може ли да ни припомните, всъщност, когато дойдохте преди една година, основното оплакване беше високото кръвно? Високото кръвно налягане, постоянното главоболие и затрудненото дишане, невъзможност да спя. Аз не можех да спя. Не можехте да легнете на ниско ли? Не можех, спя само на стол, в седнало положение. Колко време продължи тая мъка с спането на стол? Половин година. Половин година? А тогава бяхте ли забелязал да сте качил килограми още повече? То нямаше кантар, който да ме хваща, нормален кантар. Да. Но то се виждаше, то беше осъзаемо напълняването и само на промишлени кантари мога да се меря. Всъщност, вие сега сте на 48,
Тогава на 47. 47, да. Казахте ми, че сте бивш спортист. В ранните си години, до 20 годишна възраст, активно спортувах футбол и то професионално. Тоест сте човек, който е бил напълно наясно Напълно как да използва наясно, тялото си. защото знам какво е да тренираш, да се възстановяваш, да изразходваш енергия и след това да се захранваш, а пък при мен вече беше стигнало до крайност. Преди една година, като дойдох за първи път при доктор Михайлова, бях напълно отчаян и просто имах само чувство на самосъжаление към мене. Нищо повече. Просто не мога да повярвам как като бивш спортист съм стигнал до това положение, да не мога и да ходя дори, да дишам и напълно отчаян. За колко време качихте тези килограми? Не. Винаги съм бил пълен, едър, нали, но пък до към 30-та си годишнина бях във форма и след това от 30 до 40 леко по леко във времето постоянно качвах, но последните 2 години, 46-47, след откриването по-скоро на сънната апнея, която тогава неконтролирано почнах да ги качвам килограмите и вече и без да се храня, пълнеех. Грешният ми начин на живот с оглед не толкова на храненето, колкото на приемането на газирани и безалкохолни напитки, и не само газирани, доведе до и разширяването на стомаха, което ми го казаха лекарите. От газираното ми се разшири стомаха и до затлъстяването с оглед на неконтролируемия прием на калории, които се осъществява с тези напитки. Беше много, дори по-трудно, отколкото от храната, да се откажа от напитките. За мен беше това много по-трудно и по-голяма победа, съответно, от това, че успях да го преодолея. Винаги съм ги пил още от дете и след това, като по-млад, винаги съм ги пил и те нанесоха поражения върху моето здраве. Сега дори вече нямам и желание да ги пия. Преодолях го. Пия само вода. Има доказателства, че захарта в сладките газирани напитки, плюс газиращия агент, който мисля, че е въглероден окис, действат върху мозъка пристрастяващо. На практика удоволствието от приема на глюкоза и от тази лека газираност в тялото и мозъка всъщност е наистина пристрастяваща ситуация за пациента. Това е било при мен определящото, че съм се пристрастил. Да. Включително и факта, че приема на газирана сладка напитка всъщност води до прием на много голямо количество захар. Вие казахте тогава, когато се видяхме за първи път, че тъкмо сте започнал да използвате апарат за сън над нея. Да. Но също ми казахте, че тя е преди около 4 години към тогавашния момент е била открита. И 2019. Но не сте пожелал да я лекувате. Кое ви е притеснявало? На 2 пъти ползвах апарат под наем за дишане, но то се падна точно по времето на пандемиите. Тогава 2020-2021 година. И тогава не бяха толкова съвременни апаратите за сънната апнея. Те с дестилирана вода се захранваха. И изпитвах паника, като сложих маската с липсата на кислород и задушаването, получавах психични... Тоест усещането беше, че ви вреди повече, отколкото че ви помага. Казахте ми също нещо интересно, вероятно ще бъде поучително. Казахте, реших да се лекувам, като се хвърлих с камиона в канавка. Защо се е случила тази катастрофа? Постоянно заспивах. По време и на разговор с хора почнах да заспивам. А пък обратно нощно време не мога да спа изобщо. И се събуждате уморен сутрин? Изключително уморен, изключително в никаква форма. Просто не е възможно никаква работа, нито физическа, нито умствена. Постоянно раздразнен, постоянно лошо настроение. Страшно. Това са типични прояви на сънна апнея.
И всъщност, когато дойдохте пак, си спомням, че отчитахте ясно разликата, откакто сте започнал да ползвате редовно апарата за сънна апнея. Да, защото то нямаше на къде повече. И благодарение на това, че вече тези апарати са без вода, по-добре се диша на но то може би било проблем толкова в килограмите, не в апарата. Да. В килограмите и дишането, но с малко повече воля свикнах с апарата и той може би да помогна. Той със сигурност е помогнал, защото си спомням, че ми казахте, че вече сте се премерил на кантар. Тоест сте успял да се... 180 кг кантар ме хвана. Да. След около само 2 месеца използване на апарата. Май месец миналата година почнах и юни-юли вече почнах да ме хваща кантар от 180 кг. Кръвното, с което дойдохте тогава, беше много високо, въпреки че сте бил на лечение. Да. Кръвното под 170-180 на 120 не падаше, постоянна хипертония, но пък имаше и доста чести случаи 200, 220 до 240 и изпадах в спешни ситуации в спешния център. Бяхте силно тревожен. Да, силно и по принцип нощувах пред спешния център. Ние тогава говорихме за кръвното. То всъщност е диагноза, установена преди няколко години по-рано. Винаги сте бил на лечение, но лечението не е било особено успешно, независимо, че то не беше лошо лечение, но в крайна сметка не е имало достатъчно добър ефект. Освен това, споменахте, че сте с нарушен въглехидратен толеранс или да кажем дори диабет, който също е бил установен няколко години по-рано. Да, 2016 година. На постоянно лечение отново. В семейството има хора, които са били с високо кръвно. Баща ви е бил с инсулт, доколкото си спомням. Също имаше високо кръвно. В семейството ви има ли хора, които са така с наднормено тегло? Други, имам предвид близки роднини. Не. Няма. А вие в тези години правил ли сте опити да намалите теглото си, така по-сериозни? Неколкократно. Единствено успях, мисля, че около 40 кг свалих тогава. Да. От 160 на 120. Ставах единствен път и много бързо, в рамките на месец-два, ги върнах обратно. Месец-два дори? Да. Между другото, този наречен йо-йо ефект съществува. Ясно изразен при мен. Да. Ясно. Но пък тогава лесно свалях и лесно качвах, а сега вече обратното, само лесно качвах. Си от един момент нататък е така, за съжаление. Сега аз тук ще добавя, че ние определено имахме и доказателства от изследванията за инсулинова резистентност, за дислипидемия, имаше повишена пикочна киселина, т.е. все неща, които вървят и със сънната апнея, и със затлъстяването. И кръвното беше доста високо преди около година, когато се запознахме. Спомням си също, и вие вероятно ще потвърдите, общото ви състояние не беше много добро. Плачевно, може да се каже. Да кажем, че имахте затруднение в дишането при такива минимални усилия. В ходенето и просто беше невъзможно никаква работа да извършвам. Имахте оттоци по краката, си спомням, Да. които допълнително затрудняваха ходенето ви. И всъщност тогава подехме разговора за отслабването. Искам да ми припомните, на няколко пъти са ви предлагали бариатрична хирургия. Да, в Турция имах запитване. В клиника, която на драго сърце искаха да ме приемат за пациент, подсигуряваха ми всичко и транспорт, както си е стандартно зад клиниката. Но реших първо тук в България да се консултирам. Ходих, но не ми препоръчаха, защото въпреки това не бях в... Другите ми показатели не ми бяха. Белодробните и сърдечните. Да, физическата ви състояние не е било, е било рисково. Не предразполагаше да издържа такава операция, като след нея пак се налагаше да спазвам диети, да се ограничавам храненето и то... след нея ще да бъде по-лесно това. Разбира се, да, но пък това ми даде мотивация
да пробвам и без операция. Да. Между другото, тогава индекса на телесното тегло беше над 40, т.е. вече дори не можеше, беше най-високата степен на затлъстяване и съответно сте бил напълно показан за бариатрична хирургия. Да. При вас решихме да предприемем лечение с GLP-1 агонист, който се поставя инжекционно. Искам да ви попитам за някои ефекти, които забелязахте върху себе си, когато започнахте лечението. Едни от известните ефекти са усещане на стомашен дискомфорт, гадене, киселини. Да. Имахте ли такива? Не толкова ясно изразени. Имах в самото начало, но много бързо се преодолях и след това не съм имал. Не сте, независимо, че дозата беше повишавана. Да. Имахте ли затруднения в дефекацията? Да, това може да се каже, че е ясно изразено. Страничен ефект и до ден днешен, т.е. не се преодолява. Да. Пък помага да не се чувства гладен човек, постоянно да не търси храна и да не... Може би това е свързано. Точно това е, че всъщност се намалява скоростта на изпразване на стомашно-черевния тракт. Да. Като има храна в организма, има чувство на ситост. Но пък... Когато започна лечението, кое се промени? Усещането за ситост и липсата на желание за храна. Тоест имаше и намалено желание за храна. Намалено желание при всички положения, ситост и добрите резултати вече връщат. С допълнителен стимул. Да, стимул и все по-добре почва да се чувства човек. Значи, съвсем друго е като се събуди човек сутрин, нали, вече и сънната апнея в някакви контролируеми нива. Може би. Да. Все по-добре и по-добре. Вие фактически първите месеци отслабнахте повече. Първоначално ударно свалих 30 кг. Много бързо. За първите 2 месеца с приема на инжекционния разтвор 30 кг свалих, които ми дадоха кураж, че ще се получат нещата този път, а и най-вече това, че не се връщат в последващите месеци, не се връщат, дори продължавам да ослабвам с по-малки темпове и вече след 6-я месец, след половин година лечение, бях сигурен, че съм намерил правилната формула. Тогава свалих още 20 кг и сега последните месеци по-малко, 7-8 кг, но с оглед на това преди 1 година, мисля, че е похвално на този етап ослабването ми, като трябва да продължа в същия дух. Но най-важното е, че имам вяра. Вече имам вяра и вече няма място за отчаяние. Независимо, че увеличаваме дозата, и първо бяхте на най-ниската доза, всъщност най-много отслабнахте. Да. Също до някаква степен очакван ефект. Между другото, казва, че при лечение с GLP-1 агонисти е добре, примерно 2-3 кг на месец е добре. Разбира се, при по-пълни хора първоначалното отслабване е доста по-бързо. Защото ако настъпи намаляване на апетита, изведнъж калорийния прием силно се ограничава. Очаквано е също така и постепенното забавяне. Тогава се изисква увеличаване на дозата, което ние ще направим. Кажете ми, намирате ли лесно лекарството, с което се лекувате? Не се намира толкова лесно, но пък не е и невъзможно. Не е и невъзможно, просто трябва да се предвиди. Да, малко по-рано. И да се поръча. Да. При вас изследвахме някои показатели, които очакваме да бъдат повишени при това състояние. Разбира се, това е кръвна захар, инсулин на гладно, така наречения HOMA индекс, който показва нивото на инсулинова резистентност, гликиран хемоглобин, тъй като вие вече имате история за нарушен глюкозен толеранс, пикочна киселина, разбира се, липиден профил. Това, което първоначално установихме, че всички показатели са силно завишени. Много високо ниво на HOMA индекс, далеч над максималните стойности. Липидният профил също беше с повишени нива на холестерол, триглицериди
и разбира се, кръвната захар беше в норма, но пък инсулина беше висок. Някъде около 3 месеца след началото на лечението направихме повторно тези изследвания. Тогава показателите бяха значително подобрени, особено хома индекса, който беше силно занижен в сравнение с първоначалните стойности. Независимо, че обективно теглото все още беше високо, самия факт на свалянето на теглото беше подобрил значително показателите. Сега сме назначили отново нови изследвания, които горе-долу покриват тези, за които споменах, но допълнително бих искала да видя пълна кръвна картина и витамин B12, тъй като едно продължително отслабване на тегло всъщност може да доведе до известен дефицит на витамини и евентуално лека анемия. Така че това е нещо, което ще проверим за бъдеще и ще можем да проследим динамиката на резултатите. Половината път е извървян, но според мен е най-важно малко, може би, не малко, е много важно и начина на мислене. Това е, защото обезверяването не помага. Просто като се обезвери човек и няма как. Тук вече, може би, като съм бил до стената, нямам вече на къде какво да губа. Но все пак сте повярвал, че е възможно. Че е възможно, да. Което да, наистина е важно, защото този труден, но пък успешен път, който сте минал, доказва, че отслабването е възможно, че то изисква подкрепа от наша страна, сериозно участие и вяра от ваша и в крайна сметка резултата оправдава всичките усилия, които се полагат. Промяната в начина на живот, която настъпва не само в външния вид, е осезаема. Сега ми казахте, че вие вече се движите, потичквате, както казахте. Малко смешно, но да. Но няма значение, нещо, което не сте можел да правите преди. Абсолютно невъзможно беше, да. И с оглед на работата ми беше много трудно, невъзможно. Така нямаше начин повече. Накъде? Лечението с GLP-1 агонист ще продължи и за в бъдеще, докато се постигне желаното тегло. Обикновено се увеличава доста до пределната доза, която се е регистрирана от производителя и допълнително се включва, разбира се, промяна в начина на живот, особено движение. Тоест, двигателната активност в момента трябва да бъде водеща при отслабването на тегло. Сега, обичайният въпрос е дали може да бъде спряно това лечение в някакъв момент, когато се постигнат и резултатите. Разбира се, все още няма данни от толкова дълги проучвания по въпроса, но няма съмнение, че когато лечението се спре, има обратен ефект в качването на теглото. Няма съмнение. Той може да не бъде толкова бърз, както при йо-йо ефекта при другия вид диети, но все пак настъпва обратно повишаване на тегло. Тоест, все повече се налага схващането, че вероятно лечението на такова екстремно затлъстяване ще се случва с доживотно прилагане на това лекарство в минимално поддържащата теглото доза. Минималната поддържаща теглото доза. Тоест, няма как, разбира се, пациента да не се включи активно с новия си начин на живот, начина на хранене, поддържане на физическа активност. Това, разбира се, е задължението, така да се каже, на пациента. Но от друга страна, лекарите ще трябва да осигуряват лечението на затлъстяването по медикаментозен начин. Натрупва се все повече данни в тази посока и вероятно това ще бъде резултата. Аз благодаря много за това, че се съгласихте да поговорим. Целта е да покажем на хората, че такава промяна е възможна и може да бъде помогнато да бъде извършена. Да. И се надявам, че ще постигнем желаната цел по всички показатели. Продължавам.